Дайчово хоро. 9/8 тактов размер с четвърти дълъг дял. Един такт се брои така. Раз, два, три, четири. Представеното тук хоро се изпълнява за 7 такта. Да го видим. Раз, два, три, четири, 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 раз, два, три, четири. Изходно положение на тялото по посока на движението надясно. Първите 2 такта започваме с основно дайчово, предвижвайки се по кръга. Първи такт. На раз, подскок на левия крак, десния се свива в коляното. На 2 прескок с десен крак напред. На 3 прескок с левия крак напред. И на 4 прескок с десен крак напред. Втори такт. На раз подскок на десния крак. На 2 прескок с левия крак напред. На 3 прескок с десния крак напред. На 4 прескок с левия крак напред. Да повторим тези 2 такта. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Трети такт. На раз подскок на левия крак, тялото се обръща към центъра. На 2 прескок с десния крак вдясно. На 3 прескок с левия крак пред десния. На 4 прескок на десния крак зад левия. Четвърти такт. На раз подскок на десния крак на място. На 2 прескок на левия крак вляво. На 3 прескок на десния пред левия. И на 4 прескок на левия крак зад десния. Да повторим трети и четвърти такт. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Да повторим от първи до четвърти такт. Раз, два, три, четири. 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 Пети такт на раз стъпка с десния крак вдясно. На 2 стъпка с левия до десния. На 3 прескок с десния крак пред левия. На 4 прескок с левия зад десния. Шести и седми такт са като трети и четвърти. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Да направим пети, шести и седми такт. Раз, два, три, четири. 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 А сега да свържем цялото хоро. Раз, два, три, четири. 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 Раз, два, три,
4. Описание на ръцете. Ръцете изпълняват люш през цялото време на хорото, както следва. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. А сега да направим хорото с ръце и крака. Раз, два, три, четири. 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 Раз, два, три, четири.